У нас край на блокадата в бежанския лагер в Хармали. Според лекарите, над 80% от хората са здрави, което означава, че могат да напускат центъра. Държавата ще даде 1 милион лева за възстановяване на щетите след бунта в лагера. Димитър Иванов разказва за това. Здравейте! На този етап, 20 дни след бунта, са възстановени административните сгради, столовата и част от изпочупените прозорци в спалните помещения. Но иначе има още доста работа по възстановяването и ремонта на лагера, който ще продължи и през цялата следваща година. Ще бъдат вложени 1 милион лева, основно ремонта на едно от халетата, където има дори и съборени стени. Иначе медицинските прегледи на този етап показват, че опасност от епидемии няма. Стотици чужденци се редят на опашка, за да влязат при лекарите. Тази седмица тук преглеждат медици от кожната клиника към Александровска болница. Няма нищо. Няма никакви облакване. Матин и съпругата му са от Афганистан. Една от основните причини да искат да бъдат прегледани, за да получат картончето клинично здрав, което е билетът им за външния свят, след като центърът беше отново отворен. Но искат да има повече лекари тук. Нямаме лекарства, няма и лекари, няма чиста вода и здравословна храна. Тези лекари, които виждате, са извънредно тук само днес. А ние имаме нужда от лекари всеки ден. Имаме нужда и от аптека. Медиците пък споделят, че няма как при толкова голямо струпване на чужденци да няма болести, но не и епидемии. Идват от такива страни, където би могло да очакваме и краста, и педикулоза, и малария. До момента от 2000 обитатели на центъра извънредните прегледи са обхванали около 1700. Имаме диагнози като скабиес, които вече се лекуват или са излекувани. Имаме пиодермия, имаме дерматит, имаме варицел. А за сега няколко десетки хиляди лева са вложени във възстановяването на щети от погрома по време на бунта тук. В едно от халетата обаче има нужда от възстановяване и на стени и покрив. Приблизителната стоеност е около 1 милион. Агресивните обитатели на центъра вече ги няма. Някои избягали обаче продължават да се залавят във вътрешността на страната и се връщат отново тук. Като бъде задържан, ако той подаде поредна молба за закрила, защото може да не пожелае, му се възобновява производство за международна закрила. За съжаление, да, санкции няма. Само през последните няколко дни над 20 чужденци са пожелали да се откажат от искания преди това статут на бежанци и да напуснат центъра. Заради новопостроената ограда в центъра, бягащите от тук са все по-малко. Но както стана ясно, има такива, които напускат по собствено желание и те няма как да бъдат спрени. Информация на Димитър Иванов. Благодарим за това.